Здравей, приятели, това съм Danger, сега снимаме в Dragon Age с новия мод. Се постарая да снимам 2 клипа на ден. Най-малко. На GT-то точно. Аз викам общо 2. Банката имам точно 50 000, брат. Я, дай да ги разведем през клипа. През... Добре. Дай. Боби! Ако пуснеш такос... Ако пуснем на киндера, примерно, ако ти пуснеш и на тебе ти даде печелившото число, ти го изпише, на мен също ли ще бъде печелившо? Не. Вчера беше 7 и аз цъкнах 6. Беше 2, аз бях написал 3. Забрах да напиша малко. Върви да ги разведем. Значи, тук наляво трябва. Не там бе! То там нищо няма. Има една къща. Ето. Гад неговата кожа. Второ... Абе, там да кара след нас. Ай, кажи ми, не е ли малко нахален? Абе, брат, да кара там след нас. Те не могат да настигат. Ема аз съм с клавиатура. Ще не могат. Колко си с клавиатура? Само с хърата мога да карам, като съм с клавиатура. Добре, тук имате работа, която взимате. И си сменяте чубанта кола, защото няма да карам този дреглив. Баклик. Ще карам... Аз събера... Айде да се направи километрите и тогава да свършим клипа, съгласен? Аз имам още 35 км да направя. Засечи там колко часа то се пише долу. Часа е и 50. Ще свършим там и 20. И 20. И там да направи километрите. Аз пак тук ще ги разведа. Чакай аз. Вчера почнах да се уча да дрифте с клавиатура, с харата и съм по-добър колкото с волан. То с клавиатура е лесно. Ема тъпото и че се завъртам много. Ема иначе пак по-яко. Сега бебка, бе! Къде си? Предпита. Еми ти тръгвай направо, защото аз виж къде съм. Аз сега там не съм от нас улица. Към Петел да тръгвам? Напред пита. Пред Петел? Да, бе, аз съм напред. Значи аз трябва да обърна. Ти ли си пиля? Да. Идвам, чакай. Кой е този дета следва, бе? Абе, едино е. Мислих, че ще ме изпреварва и направо ще издивея. Да, на мен километража ми се прева. Много! Да не е скърши колата. Нищо не съм правил. Просто ръгах малко скоростите. Виж колко е щупен. Тъй дали ще изкарам до пита. Гледай го, ставаха, че си са тебе се буташе, момче. Някой иска да е лол. Бута ми се така ставаха, ще са. Боби, Не мога да бия! виж колко ми е преебан. На макс. Аз викам народа опитам, защото ти няма се оправи. Баста пак като го пише. Знаеш кой ми пише рада? Сори, ама се ядосах. Налично ли? Да, В АС или? в АС. Я. Споделям. Да бе, не споделяй, бе. Ами.
Аз съм ти споделил, виж. Не бе, брат, аз карам сега. Ема, погледни. Ще справя клипа. Да поглеждам ли? Оф, чакай. Бак ти хъпа, гьове! Радо, ето. Той хъпа се държи 160. Ама виждаш ли? Боби, видя ли? Да, бе. Обаче му дава пълна тега. Човек, сваляме една скорост. Не дей го псува, бе. Гледай ги, бе! Ще ми усърдат само клипа. Абе, дева майка, че просто тук има някакъв насран сървър, са прави си на голямата работа. После за какво няма хора? Аз сега си пиша мумито. Може да се промени на Z-Tron. Боби. Както искаш, бе. Аз съм си оправил крака до земята. Оправил съм си крака до земята, вика. Не да, бе. Ама задължително ли да е с бяло? Да. Добре. Някакъв маняк с ХПГ. Майко... Те яко ли? Що пък не? Майко, че се оплаших, че карах втора, брат, защото не гледам. Аз сега трябва да ходя до киндера. Изчакай ма предпита. Ама аз съм напред, защото има малко живот. Добре, отиди до киндера, чакаме се там. На киндера? Да. Сорка залага, обаче имам някакъв проблем. Не, Радо е пърдал и тия разебалните. Леко влизам на дрифт, няма проблем. Ко караш? Ама скори седа. О? Те се скараха. Ти ли беше киндера? Не, киндера беше малко по-напред от другия пет, нали? Пит. Къде е по-напред, бе? Не е ли това? Кое? Ма ти къде? Аз съм по-нагоре, не ме ли виждаш ли съм надолу? Сядай. М? Спри къде да си. Спирам. Ето, не виждаш ли най-вдясно съм? Видях те, стой да дойде. Не бе, аз съм към ти, към киндера. Абе, изчакай, бе, тъмънто малкото близко по заводите. Аре, аз карам бавно. Сега ще гледаш как излизам на дрифт. Еее! Изпуснах го, бе! Не стана хубаво. Да снимам и един дрифт, ако О? да се учим да дрифтим, защото аз не съм добър. Ясно съм добър. Да, Дженко, вика, че те бил на дрифт. Кой вика, преди те бил, като преди да си вземеш волана. Не, да, преди. Бил е много по-добър. По круиз, не! По дрифт.
какво може? Аз А брат, то се слаб, знаеш как се завърта? аз не съм да... А, не ето и киндера. Ти ли? Да. Някъде назад е. Някъде е, тук е. А, не. Баста пака. Аз сега да се мръ. Поне ще се направя километрите. Ела, следвай ма. Назад да. Да. Колко животи имаш? 19. Ето ще обърнем. Ще покажа къде е това. Май го знам. Фул чопа ли? Не, следвай. Ма сака, ама и Сентинител се преба вече. Толкова бързо. Да. На червено ли? На повече от половината. Кога бе? Не знам, да, му газ той става червен. Еми ти трябва да помпиш единствено по-точно като тръгваш. Ще изкарам до фул чопа. Няма да стане, трябва да спрем. Знаеш какво, влизам в пит. Чакай, само да. Трябва да намерим фул чопа. Следвай ма само. Каза, че тук някъде би трябвало да има фул чоп. Я чакай, опции. Правя съм на автоматик, докато карам да ни го преявавам. Чуда. Кори ще си карам автоматик. Чакай само. Аз всичко знам къде е. Аз се направя. Скараха ли то с алиджами, парджами, оня, другия? Дай му, не го мъчи. Знаеш какъв мулт има, бе? Да фъхолото без спойлер. Изглежда яко. Аз в момента съм с този мод. И къде и той? Малко по-напред е. От мене. Ще видиш. Майки. Абе, ще го намерим фул чопа. Ема, живота почва да пада. Знам бе, спокойно. Виж го къде и той е, молята. Не мога. Не, да, потопа! Би трябвало. Поне като го видях. И пред мен е май той. Да. Видя ли как паркирах? Сега, пакет с живот цена плюс 150, да се взема ли него направо? Да, съм с него. Ама това няма пари! Колко ти трябва? Малко. 20. Как ти е лиценза като доста? Няма сент. Има. На новия мод има ли, бе? Да. Колко пари имаш? Мерси, бате. Готово, купих си живота. Малко как след едно. Бати, ули го према това. Кое? Слоха. Къде си? Чиват. Диват. Али бе, брат, къде си бе? Ема аз тръгнах напред. Не, 100 места. Аз съм жена. Да. Аз брат минах през бабуните.
Аз имам динамик за фазапет. За дрифт. То за мой макет как се излиза. Да сложи ли моят дрифтърския на LH6? Няма нищо да стане. Гледаш ли поставя? Не дей, че има кол. А, не, няма. Дай му, не му мъчи, още 20 км. А, брат! Зорка отново зашибания лак! О, взе го целя за мой брат. Брат. За първи път. Кой туска пак детка рано, обратно? Чакам те. Ай, си зад мене. Който оста пак дет мина. Дай го миним. Ай. Кой ти е? Дет само за да види. Мадента мина! Стефания и печи пърдите тук. Майко! Знаеш какво направих? Ко? Пета първа! Бум! Върна ма! Кое да карам сега? Не знам, аз на ми остава още малко и ще почна да се карам в ахалото. Ай, по-хубаво ще изкарам малко. Аз съм 20 км. А не 14. Ама тук бонуса на този мод май по-лесно се прави. Искаш да направим първи дел бонус? Това е, брат! Я, какво? Хъртото не намали ни. Колко? Защо го пак чай? Prices. Хърта и 110 000. Пак по-добре. Айде да правим бонус сега. Ема аз трябва да За? гуменки нови. Той ще я бъде вече. Втора, първа и ебах мамам. Кола. Опа, пит. Сега ще кажа едно нещо. Отиваш в пита, Да. отиваш на гуми, не, на информация. Да. Правиш нов сет, пиши го мой. Къде да го направя този нов текст? Нов тест, такова. Сет. Да. Да. Добавен на гориво припит, смяна на гумите, максимално. Винаги. Добре. Какво бе? Оправих си клавиатурата. Клавиатурата! Майко, батата паста. По-късно. Какво правиш се? Карай, брат, трябва да направим бонус. Добре. Какво? Толкова. Не. Нали ми една чаша безалкохолно. Няма, аз да мислиш, че всеки ден ще си летай. Какво е? Има. Издухам се двигателя на стои папа, ще я бъде. Боби, аз съм с твоя сет. И ти за гумите, дет ми го дай дрифта.
гумите ги направихте и на максимално. Защото съм свикнал вече с този сет. По-удобно ми. Той Джем има и интериори. То всъщност на... На фахото аз имам интериор. Какъв е? Моя е някакъв оранжев. Той е нов, той е интериор, аз не знам. Хъшкастицата интериора, знаеш какъв е? Кормилото е малко по-променено такова. Пак е на съм, малко по-яко. Брат, аз сега ще изпиля гумите на фахото, колко много по-бързо. Аз ще почна да си правя плюса, като си такова. Като си фана фахото. 10 км. Аз фащам... Оу, шит. Аз правя почивки, гледам телевизор от време на време. Млъкни, бе! На 2 часа правя. 2 часа по 1 час. Честно ли, бе? Добре. Абе, Кико. Кико. Добре. Ай. Кико. Нищо такова няма правиш, нали? След 1 час трябва да направя 10 минути почивка. Що? Защото бами. Абе, чуваш ли си, бе? Аз ще ви кажа, че съм прав вече. Чува ли се гадно като пия? Да. Чува ли са гадно? То няма бибитка. Я. Лъхащата има бибитка. Четвърта, пята, избивам буталата. Къде си, брат? Къде си, брат? Цялата държава пита. Как ти може да вземеш завоя, брат? И как Кико кара на дрифт, бат? Гледай. То този тапак Джем има и още нещо на фахот. Има още някакъв мод на фахот. Купи ли си, бе? Не, силно не. Що? Не ми трябва. Знаеш какво ще направя? Си силна ръба, четворката и лъхащицата. То стах само пъзъл. Само хъртът ще се купя и фъзът ще се купя. Ти откъде ги продаваш? Пишат сел. Сел. Аз сега правя... Какво? Защо я продади, бе? Те. Сега какви коли имаш? Ще ми дадеш ли... Ще ми дадеш назаем 40. Добре, сега сам да взема от банката. Колко имаш там? 50. За каква са ти, какво искаш да си купиш? Абе, да извадя един GTR, брат, защото не мога да карам тези бричтаки, не е знам. Ще ти разкачи трябват. Да. Добре, сега. Началното... Да. Цент, примерно... Да бе, знам парите и после лиценза. Ама лиценза не ти знам. Danger Street, нали? Максимум 9 след то ще ми ги дадеш по няколко пъти. Добре. Как се пише в YouTube? В YouTube се пише да Danger BG. Ми да. Note cache to complete transition. Изтегли 50 000. Имаш ли ги? Имам ги. Да, то. Те. SND. Да.
Дрангер. Две, 9000. Дадох ли ти? Не. Твърде много, то не може по 9000. Добре, 899. Си на Д. Дрангер. И ато винаги го пиша главно, а не там. БГ. 8999. Вместо хайто команд. Абе, виж как съм. По 5 ще пиша. О, Си на Д, нали? да. Парици и лиценза. Точно. Дай пак. Не дей. Що? Не, давай още. Още? Още, да. Още? Още едно как. Едно К. Да. Аре, от мен един бонус. Оставям от 3К. Аз и сега ще подам ръба и лъвка 6. Сега да направя още 4 км. Колко километра имаш? Дай 50 км, вика. Имахме малко скарване между нас, ама нищо. Баби? Километри мога ли да ти давам? Това не шиба нагъл мръсен админ! Мама ти нагла админска! Сега нямаш да караш, нали? Гледам, сега колко карам! Това е много просто. Жив и здрав, бах мамо! Хиляди 200 км. Пит. Кола. Пехова. Опа, не харата. Пехова. Села, и какво пиша? Села, РБ4.
97, уфа едно. Ето. Чакам се предпита. 99, още омага. Знаеш колко ми трябва? Какво? 10 са. За? Да си купя харата. Ти колко имаш? Нямам ти дам, брат. Ама колко имаш? 5000, няма и 5. Ей, сега ще ги събера. Чакай. Аз ако продължавам те, брат, опита се да ми взема по 600. Да ти Mitsubishi много бързо кара. Аз с ФХО-то. Интериора ми е много умрял някакъв такъв оранжев, ама... Нищо, аз си карам отвънка. Ама иначе ФХО-то на... Той има и някакъв мод на джантите. Май. Къде е София? Какво? Защо ми взе пари? Защото мина с 189. А? А? Защо? Какво карах 189? И колко са ти? Ама пред кого минах, че ми ги взе? Пред места. О, значи няма повече оттам. Си ги превишавам на другите места. Как взе 100? Полицай съм. Абе, да. Ми да, бе. Я напиши шоу-оф. Полицай път на помощ, брат. И двете. Да. И я. Шоу-оф. Ей, виж, на мен ми пише път на помощ. Ама не ми да съм тол. Защото нямам ръба 4. Пътуваме. Мичо, дали ще ми вземе нещо, ако карам ти? Ако съм тол и в момента не съм с ръба 4. Ще вика, да. Ма какво ще ме направиш? Ще ми махни това. Да. Аз без той не съм тол, защото те не искат да съм тол. Нищо, пише са тол отпреди. Първо ще си копирам той име, дето... Уау. Ама аз със самомито съм тол. Нали? Номер. Къртя пари, брат, не мой бе. Дути. Аре. Ти си дути, бе. А, така. Що отстрани не ми пише ти? За бонуса. Той долу го пише. Не, и долу не го пише. Адската катастрофа стана. Ма защо не ми да... Защо? Ама гъто на този мод, знаеш, че няма бонуси. Да, бе, няма. Ще ба стъпто, аз тогава не съм дути. Ма само за парите! Пиша се отпреди както трябва. Колко ще е? И 22. Няма ли може ли? Пак ли от мене взе парите? И на номерата да си пишем, когато... Стои ли ще бъдеш полицай? Сега почваш да се събереш за всички GTA, нали? Махнаха ли я? Ще помогнеш ли с стои за харата да се взема? Да, бе, брат, не виждаш, че карам за бонус. Аз карам за бонус. Колко бонус имаш? Аз имам 10. 11. И аз имам толкова си вече. Опа, намаляй. Намаляй, че мичето отпреде. Аз нямам проблеми. Ти да, ама аз... Колко трябва да карам? 140. Ама аз карам с 200.
Здравей, Мичо Пищола. Дай му пара! Ама не вече трябва да сложим епизода. Ще го направим 40 минути. И 30 ще го сложим. Съгласен ли си? Добре. Уф, майната. Доста коли трябваше. Извинете ме, за втори път го правя. Ама е много яко. Аз трябва да си дъпна някакъв интериор на хахалка. О, добре, ето и бой от този епизод, Касел. И до